Здравейте! Добре дошли в нашия следващ урок, където ще ви покажа как да направите тези красиви очарователни пеленца. Те са чудесен проект за начинаещи, не включват шиене и се плетат много лесно, съдържат само 18 реда и са супер сладки, супер бързи, чудесен подарък за бързи случаи, когато нямате време, когато бързате. Така че хайде, нека не губим време и нека започваме. Преди да започнем с нужните материали, които ще ни трябва днес, искам да ви напомня да се абонирате за моят канал, да коментирате и споделите това видео. Аз днес ще използвам Dolce на Yarn Art. Използвам този цвят. Този цвят в момента, който аз използвам е 854. Цвета, който използвате, може да бъде различен, може да има комбинация от цветове, изцяло вашето въображение може да се развихри. Ще използвам тези красиви безопасни очички. Имам видеоурок за тях. Ще се опитам сега ето тук някъде да сложа или тук някъде да сложа видеолинк за тези очички, как се правят. Ако не мога да го направя това, видеото ще го закача в края на този видеоурок, така че може да видите в края на този видеоурок как се правят тези очички. Така, ще ни трябва, това са за очичките, ще ни трябват тези неща, това са част от очичките, ще ни трябва една ножичка, аз използвам кука номер 5,5 за тази прежда, ще ни трябва един уред, в който ще си измерваме редовете, да не забравим на кой ред сме. Стич маркер, ако искате, аз използвам едно конче, така че което на вас е по-лесно, и една игла за зашиване накрая. Ред първи започваме с 5 ниски пълнежа в магически кръг. Или ако на вас ви е по-лесно, можете да започнете с синджирче от 2 и така да работите 5 ниски пълнежа, който както му е по-лесно. Така че аз започвам с 5 ниски пълнежа в магически кръг. Един малък трик, когато аз правя магически кръг с плюшена прежда, когато направя 3 ниски пълнежа, съвсем леко опъвам ето тук отгоре, за да съм сигурен, че е правилно и да стане по-малък магическия кръг, и завършвам магическия кръг с 2 ниски пълнежа и така стават 5 ниски пълнежа. Ето така, готови сме и сега затваряме нашия магически кръг. Ето така. Чудесно. Това е ред първи. Ред втори. В ред втори трябва да направим увеличаване във всеки един нисък пълнеж, или в края на ред втори ще имаме 10 ниски пълнежа. Ето така ще оставя това тук да се вижда. Не знам дали се вижда. Втори. Сега 10 ниски пълнежа, или във всяка една бримка правим по 2 ниски пълнежа. Един, 2, ще се видим в края на реда. Ето ни в краят на втори ред 10 ниски пълнежа. В трети ред ще направим последователността от един нисък пълнеж с едно увеличаване, или на края на този ред трябва да имаме 15 ниски пълнежа. Ето сега, за да отбележим началото на трети ред, аз винаги слагам това конче и както казахме, последователността трябва да бъде един нисък пълнеж и с едно увеличаване. Ще се видим в края на този ред. В края на третия ред имаме 15 ниски пълнежа. Четвърти ред трябва да бъдат последователността 2 ниски пълнежа с едно увеличаване, или в края на четвърти ред трябва да имаме 20 ниски пълнежа. Ето така, изваждаме, отбелязваме се началото. 2 ниски пълнежа казахме с едно увеличаване. Отново 2 ниски пълнежа с едно увеличаване. Ще се видим в края на този ред.
Ето ни в края на ред 4 20 ниски пълнежа. В ред 5 ще направим 20 ниски пълнежа по целият кръг, без да увеличаваме в този ред. Ще се видим в края на реда. Ниски пълнежа в края на ред 5. Ред 6 ще бъдат последователността от 3 ниски пълнежа с едно увеличаване. Или в края на ред 6 трябва да имаме 25 ниски пълнежа. Ето сега 3 ниски пълнежа, 2, 3 с едно увеличаване. И продължавате така до края на реда. 2, 3, където ще се видим с вас. В краят на ред 6 имаме 25 ниски пълнежа. В ред 7 ще направим 25 ниски пълнежа по цялото кръгче на нашето пиленце, без да увеличаваме, само 25 ниски пълнежа. Ето така. Ще се видим в края на реда. (24) 25 ниски пълнежа в края на ред 7. В ред 8 трябва да направим 4 ниски пълнежа последователност с едно увеличаване, или накрая в ред 8 трябва да имаме 30 ниски пълнежа. Ето така, 4 ниски пълнежа. С едно увеличаване. Ще се видим в края на този ред. Ниски пълнежа. Ето така, края на ред 8. В ред 9 трябва да направим 30 ниски пълнежа по цялата дължина на нашия кръг, без да увеличаваме 30 ниски пълнежа. Ето така, и ще се видим в края на редът. Ниски пълнежа в края на ред 9. В ред 10 ще направим нашите крилца. Започваме ред 10 с 8 ниски пълнежа. 2, 7, 8. 8 ниски пълнежа. Сега в 9-тият ниски пълнеж ще направим крилцето, първото крилце на нашото пиленце. Ето как се вижда. Ще работим само в предната бримка, или тук, както виждате, това е цялата бримка. Ние ще работим само в тази част на бримката. Тази част ще оставим. Така че ето само тук в тази част. Аз също така какво обичам? Ето тук в тази част ще си сложа едно стич маркерче, за да бележа, за да не работя тук и после да ми е по-лесно, защото в следващия ред ще използвам тази част на бримката.
И сега какво тук ще направя? Тук ще направя крилцето или последователността от един полувисок пълнеж в предната част на бримката. Полувисок пълнеж, знаете как се прави. Примята се, вкарва се в бримката, издърпва се и се минава през трите. Един полувисок пълнеж. Правят се два високи пълнежа, ето така, изкарва се, примята се изкарва един висок пълнеж, в същото място втори висок пълнеж, ето така, и завършваме крилцето с още един полувисок пълнеж в същата бримка. Ето така, полувисок пълнеж или нашето крилце вече е готово. Сега продължаваме с 12 ниски пълнежа, обаче искам да наблегна много добре да внимавате, за да не изпускате бримки. Когато е така крилцето, може би вие ще изпуснете, ще загубите тази бримка, затова ето така хубаво се опъва и веднага в следващата бримка или следващата бримка е тази. Ето в тази бримка правим 12 ниски пълнежа. Ние тук започваме първата и продължаваме втора, трета, четвърта, 12-та бримка, 12 ниски пълнежа направихме тук и сега трябва да направим другото крилце. Сега ще сложим още един стич маркер, за да може да бележим задната част на бримката. Ето тук е задната част, където ще правим крилцето, второто крилце на нашото пиленце. Ето така, в задната част, после да можем да го намерим по-лесно. Ето така. И сега в предната част на бримката, в една и съща бримка, правим един полувисок пълнеж, един висок пълнеж, втори висок пълнеж и накрая завършваме с полувисок пълнеж и нашето второ крилце е готово и завършваме нашия ред с 8 ниски пълнежа. Пак е така леко издърпвате, за да видите да не се изгуби това, защото понякога много лесно се губят. 1, 2, ще седим в края на реда. 7, 8. Чудесно. В ред 10 направихме нашите крилца. В ред 11 правим 30 ниски пълнежа по цялата продължителност на нашето кръгче. Сега ще ви покажа къде точно много да внимавате, защото е възможно изпускане на бримки. Така започваме, казахме 30. Ето така правите една, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и тук вижте как осмата е скрита, едва ли не е скрита осмата, ето тук 7, 8 и сега деветата къде трябва да бъде, ето така опъвате крилцето така и ето тук, където е маркера. Ето де-факто тук изваждаме маркера и правим ето тук, правим деветата бримка. Ето така деветата. Десетата, ето така както помним, издърпваме крилцето тук, защото, както казахме, тя се скрива. Ето така, десетата е тук, ето така, десета и продължаваме така и с другото крилце. 10, 11, трябва да са 30. Ще се видим в края на този ред. Ето отново как изваждам стич маркера и тук правя бримката и веднага, възможно в най-близката, правя следваща, за да не объркате. Само тук е евентуално, където може да допуснете грешка, ако наистина сте начинаещ, внимавайте, но не би трябвало, не бързайте, бройте и би трябвало да бъде наред. 30 ниски пълнежа. Ето така, в ред 11. Така, сега ще сложим очичките. Забравих да спомена в началото на видеото, че тези очички са 30 мм.
Пиленцата стават много красиви с големи очички. Ето 30 мм очички. Пиленцата стават много красиви, но както казах и в началото, те са изцяло по желание. Вие може да направите и с по-малки очички. Ето тук ще ви покажа как стои с по-малки очички. Ето сега ще ви покажа, примерно, ако изберете с малки очички, можете да ги сложите ето тук, между ред 7 и 8 с разстояние, ето такова разстояние, или може малко по-далече. Всичко е по ваша преценка, както решите и където вие решите, но ето стават пиленците с малки очички, обаче на мен ме харесват с големи очички, затова ги правя с големи, затова ги показвам с големи. Разликата, искам само да ви поясня, че разликата, ако решите в началото да ги правите с малки очички, може би редът, където правите крилцата, трябва да бъде един ред по-нагоре, или де-факто трябва да размените 9 и 10 ред, или примерно крилцата да ги направите в 9 ред, а 10 и 11 ред да бъдат с 30 ниски пълнежа. Просто, нали, така, ако решите да ги правите с по-малки очи, но отново това е по желание, както вие решите. Това е моя схема, така или иначе. Аз позволявам да бъде използвана схемата. Ще бъде хубаво, ако ме тагнете някъде, когато използвате схемата, но няма проблем. Можете и да си я промените по ваш начин. Съответно, може да кажете, че сте вдъхновени от мен, но ето така, слагам сега тук. Долу-горе смятам, че тук ще бъде едното око. И другото око, казахме, или малко по-нагоре. Ето тук ще го сложа. Аз първо обичам да нацелвам на око, да видя къде ще бъде и тогава ги слагам, значи малко по-горе. Ето тук да бъде окото до крилцето, така един пръст разстояние до крилцето, долу-горе ги слагам очите, значи пада се в 7 ред, казахме очичките, между 7 и 8 ред, ето така. Долу-горе смятам, че така ще бъде чудесно, да, прави съм. За очичките аз използвам ето този уред, не знам в България дали. На мен ме подарък от България, така че не знам, казва се Tools, като Tool се казва, ето. И сега ще ги сложа извън камера, ще се върна да ви покажа как се получава. Ето ни, когато нашите очички вече са сложени, как добре изглежда и тук са си захванати. Така че сега продължаваме с ред 12. В ред 12 ще направим последователността от 4 ниски пълнежа с едно невидимо намаляне. Така че започваме вече да намаляме нашето пиленце. Ето сега започваме новия ред. Казахме 4 ниски пълнежа с едно намаляне. Ето така. 1, 2, 3, 4 и намалянето, помните как беше, работим само в предната част на бръмката, ето в първата предната част и в предната част на втората бръмка, ето така, да имаме 3 бръмки на куклата, минаваме през двете, остава 2 и минаваме през едната. Това е невидимо намаляне и продължаваме. Ще се видим в краят на реда, когато трябва да имате 25 ниски пълнежа. И в края на ред 12 имаме 25 ниски пълнежа. В ред 13 правим 25 ниски пълнежа по цялата широчина на пиленцето. 25 ниски пълнежа. Ще се видим в краят на този ред. 25 ниски пълнежа в края на ред 13. Ред 14 ще правим последователност от 3 ниски пълнежа с едно невидимо намаляне. Или това трябва да бъде повторено 5 пъти и накрая ще се получат 20 ниски пълнежа в края на ред 14. Така, започваме. Ето така. Казахме 3 ниски пълнежа. 1, 2, 3. Така. И сега ще направим невидимо намаляне. Ето така.
ще го направим това 5 пъти. Ще се видим в края на този ред. В края на ред 14 имаме 20 ниски пълнежа. Ето това изглежда нашето пиленце до момента. Продължаваме с ред 15, 20 ниски пълнежа по целия кръг на пиленцето. Ето така, 20 ниски пълнежа. Ще се видим в края на реда. В края на ред 15 имаме 20 ниски пълнежа. В ред 16 е време да направим нашите крака на нашето пиленце. И сега започваме с 9 ниски пълнежа. Първо започваме с 9. Искам да обърна внимание, че зависи колко стегнато плетете, може да се окажат 8 или 10. При мен се получават 9. Мисля, че ще бъда 9. Сега ще видим. Хайде да направим 9 първо и тогава ще говорим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Така, когато направите 9 и когато погледнете пиленцето, реално погледнато, сега ще правим крачето. Крачето се прави по същия начин, както правихме ръката, само в предната бръмка, или ето тук ще бъде нашето краче. Между крачетата трябва да има 4 бръмки между крачетата. Или това ще бъде 1, 2, 3, 4 бръмки и тук ще бъде другото краче. Така, когато си го поставите така мислено, смятам, че краката са пропорционални на очите и на крилцата. Обаче, в зависимост вие как плетете. Ако плетете много стегнато, предполагам, че тук може би трябва да направите 10 бръмки и тук да оставите 3 бръмки между крачетата. Ако плетете пък по-хлабаво, може да е тук в 8-та бръмка или по такъв начин. Но просто вие трябва да си, според начина на вашето плетене, вие трябва преди да направите крачетата, така да видите долу-горе къде сте. По моята схема, по начина по който аз плета, е 9-4. При вас може да е 8/3 или 10/3, така че както вие си прецените, но ето така. Значи при мен 9 казахме и сега ще правим крачето. Само да отбележа, че когато си маркирате къде ще бъдат краченцата, не правете моята грешка, а ги забучете в задната бръмка, защото на следващия ред ще работим в задната бръмка, а крачето ще бъде в предната част на бръмката. Ето тук ще правим крачето и по този начин, ето тук, в задната част на бръмката, къде да си отбележите крачето и ще правим крачето в предната част на бръмката. И сега ще ви покажа какво правя. По-английски се казва BO, обаче на български не знам точно, аз го казвам Bubble Stitch. Така, примятам, все едно ще правя висок пълнеж и вкарвам в предната бръмка. Издърпвам и имам 3 бръмки на куката. Премятам и изкарвам през двете, остават ми 2 бръмки на куката. И това ще го направя докато ми остават 5 бръмки на куката. Премятам отново, вкарвам в същата част, само в предната част на бръмката. Премятам и изкарвам през първите 2 само. Остават ми 3. И отново ще го направя. Ето така. През двете остават ми 4 и го правя още веднъж. Ето така. И ми остават 5. Когато ми останат 5 бръмки на куката, премятам и изкарам през всички 5 и завършвам с синджирче бръмка. И ето това е моето краче. Е готово. И както беше при крилцата, ето така съвсем леко опъваме, за да не загубим. Казахме 4 ниски пълнежа правим между крачката. 1, 2, 3, 4. 4 ниски пълнежа и сега ето тук в предната бръмка правим другото краче. Ето така. Пак примятаме през куката, преди да вкарваме, издърпваме и имаме 3. Премятаме, изкарваме през първите 2 остават на куката. Отново премятаме, на същото място вкарваме, издърпваме през първите 2, имаме 3. Премятаме,
вкарваме, издърпваме, изпремятаме, имаме 4 на куката, премятаме, изкарваме, издърпваме, изкарваме, имаме 5 на куката. Премятаме, изкарваме през всички 5, ето така, и завършваме с нисък пълнеж, с синджир бримка. И ето така, ето ти го и второто краче. И така, нашите крачета са готови, мисля, че са станали симетрични са нашите крачета и завършваме нашия ред с 5 ниски пълнежа. Ето така, тук да не объркаме 5. 1, 2, 3, 4, 5 ниски пълнежа. Това е нашия ред 16. В ред 17 започваме да намаляме и да затваряме нашето пиленце. Или какво трябва да направим? Трябва да направим последователност от един нисък пълнеж с едно невидимо намаляне 6 пъти и накрая да завършим реда с 2 ниски пълнежа. И сега ще видим накрая на реда трябва да бъдат с 14 ниски пълнежа. Ето един нисък пълнеж с едно невидимо намаляне. Това трябва да стане 6 пъти. Един път го направихме. Един нисък пълнеж с едно намаляне. Когато направим тази последователност нисък пълнеж с едно намаляне, ще се видим в края на реда. Втори път. Аз продължавам. Искам само да отбележа, когато стигнем тук до крачето, ето където ни е нашия стич маркер, точно там трябва да направим ниския пълнеж. Ето така, аз тук трябва да направя нисък пълнеж, чудесно. И продължавам с намалянето, защото това ми идва в момента. Може да ви е малко неудобно, обаче ето така намаляне. И тук, когато дойдете, сега ще имате един нисък пълнеж. И в намалянето сега ще ви бъде малко неудобно, защото де-факто бримката се пада тук. Ето първата бримка на това и втората бримка идва тук. Така че какво правите? Ето така го изкарвате и от тук издърпвате и ето така минавате през двете. Малко ще ви е трудно, но ще го намерите. Просто си спазвайте последователността. Едно намаляне, ето така. И накрая завършвате с 2 ниски пълнежа. Ето така. 2 ниски пълнежа. Сега е време да понапълним малко пиленцето, преди да направим последният ред. Ето така, с вата. И нещо много важно, всички плюшени играчки, които аз правя, на тях им слагам символично по едно сърчице вътре, за да си имат сърчице. Ето по едно сърчице имам и си им слагам сърчица във всяка една моя играчка. Сега ще му сложим сърчице на моето пиленце. Чакай сега да сложим малко пълнеж за плюшени играчки. Вата. Ето така. И сега ще сложим сърчицето. Ето го сърчицето. Ето във ватата му слагам едно сърчице. Ето го сърчицето. Го слагам, го скриваме ето тук във ватата сърчицето и го слагаме и нашето пиленце става уникално с сърчице. Много добра идея. Ако я ползвате, много ще се радвам да ме тагнете и да ме споменете в видеята си или в готовите си произведения. Както казах, тези пиленца могат да бъдат шарени, могат по различен начин да бъдат направени с различни цветове, с различни очички. Изцяло по ваше усмотрение, както вие искате да ги направите. Така че пълна свобода, но това е начинът, по който аз ги правя. Съответно, също така с тъпченето, когато ги тъпчете с ватата, могат да добият различна форма, така че по-малко се слага. Ето така. Много красиво става. Сега и отдолу още, като се има предвид, че ние имаме още един ред да напълним. Още един ред, последния ред, де-факто да уплетем последния ред и после може да се допълни още, но ето така да стане кръгло пиленцето, да се напълни навсякъде и разбира се накрая човчето ще му сложим тук
Но ето така, за момента, ето така става. Още малко ще му сложа. Ето така. Ето това ще сложа сега. Ето го, готово е. В момента нашето пиленце. Сега ще му направим и последният ред. В ред 18 само правим 7 невидими пълнежа по целия кръг. Тук вече, понеже сме напълнили нашето пиленце, може да бъде малко по-трудно, но ето така го натискам аз, изкарвам си вече това конче, защото не ми трябва, просто броя 7 невидими бримки, 7 невидими стеснявания. Едно. Ще се видим в края на редът 2, 6 и ето го последното 7 невидимо стесняване. Сега е момента, тук сега ще изрежем, ще оставим една по-дълга опашчица, ще изрежем и сега тук е момента, преди да затворите, преди да зашием нашето пиленце, сега е момента да издърпате тук и хубаво да си го омачкате, за да видите дали има нужда от още пълнеж или не. Аз моето смятам, че се е получило доста добре, така получи се хем кръгличко, хем яйцевидна форма, смятам, че си стои правилно. Така че аз не смятам да му слагам повече пълнеж, но ако вие решите, може да му сложите повече пълнеж. Ето, дупчицата е отворена. Ще бъде малко по-трудно, но дупчицата е отворена. Сега затваряме с игла. Аз съм ви показал и преди как го правя самото затваряне, но сега ще ви покажа начина, по който аз ги затварям. Ето както е от дъното сега. Хващам от следващата бримка само предната. Предната ще работим само в предната част на бримката. Или какво правя? Отвън навътре в едната, в следващата отвътре навън и така издърпвам, направо издърпвам, да може да се затвори. Ето така. И в следващата правим по същия начин. Отвън навътре и отвътре навън. По този начин. И още веднъж ще направя. Ето тук. Отвън навътре, отвътре навън. Даже тук малко е така ще прихвана да го изкарам. И сега ще направя едно възелче. Ето така. Супер се затвори. Чудесно е. Все пак е плюшена пежда. Няма как да не се нищи. Ето тук сега ще направя и едно възелче. Хоп. Разбира се, това е начинът, по който аз го правя. Всеки си има негов начин. Така. Ето така. Хоп. Издърпвам. И сме готови. Имаме възелче и вкарваме иглата тук и я изкарваме в произволна част от нашето пиленце. Изкарваме, за да скрием конците. И изрязваме. Издърпваме леко. Изрязваме. Ето така. Махаме това конче. Сега тук така ще се скрие. Ето така. Махаме всички излишни бокучета и пиленцето е просто готово. Сега ще му сложим една бърза човчица и сме готови. За човчица избрах цикламен цвят, защото очичките са червени. Аз нямам червено в момента налично, затова избрах цикламен цвят. Но като цяло, вие може да сложите какъв цвят искате. Ето тук в произволна част на пиленцето пъхам иглата и издърпвам някъде между очите, издърпвам и изкарвам тук. И сега ще направя буквално два бода. Изкарвам от тук, без да стягам, просто изкарвам и ще го направя няколко
няколко движения такива, просто вкарам от същото място и изкарвам, за да стане пиленцето с голяма хубава човчица. Ето тук не опъвам, нарочно го оставям така, да дам обем на устните. Сега е модерно да си с големи красиви устни, така че ето е така, отгоре ще сложа и сега отдолу, ето тук ще дръпна леко отдолу, е така, да ги направя обемни устни, да са хубави. Ето така, няколко пъти ще направя, хоп, и може би тук ще е последния път, вкарвам тук на същото място и ще изкарам, ето от тук, от същото място, където съм вкарал, готово, ще изкарам, няма да дърпам много, ето така, смятам, че така се получи добре човчицата, изкарах я, сега ще завържа тук, една секунда, без много да стягате, защото ако много стегнете, може би ще нараните човчицата, но ето така два пъти завързах и тук сега ще изрежа и с иглата, с ухото на иглата, просто ще скрия възелчето вътре в пиленцето, ето така ще го скрия. Една секунда, ето така. Ще махна излишните кончета и нашето пиленце е готово. Много бързо, много лесно, чудесен проект за начинаещи. Надявам се, че ви харесва. Ето го, уникално е, нали? Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. Благодаря ви, че харесахте, коментирахте, споделихте и се абонирахте за канала. Ще очаквам да видя в социалните мрежи вашите проекти. С обич, Кокаря!